Я сега дишай през носа. Запушен ли? От лявата страна. От лявата страна е запушен. Имаш хрема. Хрема с настинката, ама предполагам, че е свързано и с синузита. Добре. Добре. Я дишай през носа. По-добре си дишаме сега. Отпуши ли се? Отпуши се. Има разлика, нали? Има разлика. Още има ничко. Ще измъчи и си готов. Байо, търпи ли са? Ще са... трябва да търпим. Ай, вчера му разкривах точките на краката, дето са за уши с гърло. Голямо пищяне падна. Да, това е... Но виж разлика. Да, по-добре. Значи хремата може да се лекува. И то за винаги. Не, може със сигурност. Сега дишай през носа. Сега много добре. Чувствително по-добре. Затопляне сме от всекъде. Хрема има ли? Няма хрем. А преди малко имаш. Преди малко имаше, да. Сега сме... Нещо да кажеш. Доволен ли си? Доволен съм. По-доволен не мога да бъдем. Мине хремата, сега сме като нови. Да, добре. Няма какво да мрънка тук. Добре, всичко хубаво.